роботика. Затова свидетелстват много силните му за информатик научни показатели, 38 научни публикации, преферирани международни издания, над 150 цитирания, решаващо участие в няколко международни научни проекта. Най-сериозните ми постижения са в областта на роботиката, участва в създаването на ново поколение роботи в Япония. Към резултатите му проявяват интерес Mitsubishi и Toshiba. Разработените от него методи за обучение и самообучение на роботи намират приложение върху множество съвременни роботи и платформи. Макар да работи доста време в чужбина, в Япония, а по-настояща в Италия, доктор Кормушев поддържа интензивни професионални връзки с български учени и полага грижи за развитието на българските студенти. Последното доказателство за това е активното му участие в организирането през 2012 година на Международен работен семинар по роботика в България. Доктор Петър Кормушев is the awarded president. Has achieved extraordinary scientific achievements in different fields of informatics, bioinformatics, semantic web, artificial intellect, robotics. The evidence for all that are his scientific achievements, 38 scientific publications in international editions, over 150 citations, and a key involvement in several international scientific projects. His most substantial achievements are in the field of robotics. He takes part in creating a new generation of robots in Japan. His results are of interest for Mitsubishi and Toshiba. The methods he developed, methods for training and self-training of robots, are being implemented in a number of contemporary robots and platforms. He has been working overseas for a long time, first in Japan and at present in Italy. Извинявам се, господин президент, доктор Кормушев искаше да благодаря от своя име, да каже няколко думи. Уважаеми господин президент, уважаеми гости, за мен е огромна чест да приема тази награда. Бих искал да благодаря на президента на Република България за това, че продължава тази чудесна традиция за връчване на наградите на името на професор Джон Атанасов. Въпреки сравнително кратката история на тази традиция, мисля, че тя категорично показва, че България има силен човешки потенциал в сферата на информационните и комуникационните технологии. Освен огромна чест, за мен тази награда е и голяма отговорност да продължа и увелича усилията си в моята научна сфера и за бъдеще. Моята надежда е, че тази награда ще ми помогне да установя трайни научни връзки с българи от цял свят, които се занимават активно с научни изследвания в моята област, областта на изкуствения интелект, машинното самообучение и роботиката. Преди да завършим, само искам да благодаря на моите преподаватели от факултета по математика и информатика към Софийския университет, които ме вдъхновиха да се занимавам с научни изследвания по изкуствен интелект. И също съм безкрайно признателен на моите родители и моята съпруга, които винаги ме поддържат и гледат във всяко начинание. Още веднъж благодаря.